Факти за жените. Едно, жените винаги знаят повече. Първо, знаят повече от всеки мъж на света, а второ, но не и по значение повече една от друга. Как го постигат, не зная, но зная, че са твърдо убедени в това. Две, жените винаги са прави. Не спорете с жена. Ако го направите, най-много да загубите времето си. Три, жените имат един основен метод за убеждаване. Те плачат. 4. Жените винаги имат какво още да кажат. Ако нямат, плачат. Но тъй като винаги имат, чудя се как се изхитряват да поплачат все пак. 5. Жените се вманячават във външния си вид. 6. Жените не могат да преценят обективно външния си вид. 7. Жените посрещат по външния вид и изпращат по външния вид. 8. Жените си приправят гласа като говорят. 9. Жените непрекъснато говорят. 10. Жените рядко имат ясна представа откъде е тръгнало нещо. 11. Жените са склонни да правят категорични изводи за абсолютно неясни неща. 12. Жените говорят безкрайно по телефона. 13. Жените са склонни да отнемат мъжа на най-добрата си ударение приятелка ударение просто така, от завист и от амбиция, без да знаят какво ще правят с него по-нататък. 14. Жените погрешно си мислят, че като си сложат повечко червило това ще скрие дебелия им задник. 15. Жените изобщо обръщат прекомерно внимание на габаритите на задниците си. 16. Жените изискват да бъдат изслушвани, но те не изслушват. 17. Жените ходят с неестествени и нечовешки обувки, за да са в крак с модата. 18. Жените си слагат изкуствени ужасни ногти, от което практически се държат като сакати, пак заради модата. 19. Жените питат не за да научат нещо, а за те хванат на тясно, че ти не знаеш. Ако им отговориш се ядосват. 20. Жените първо говорят, после мислят или действат преди всичките тези неща. 21. Жените дават съвети как да се свърши някаква работа, с която никога не са се захващали. 22. Жените винаги имат какво още да кажат. Последната дума по право считат за своя. 23. Жените намират логика в най-нелогични неща, стига да са им удобни в момента. 24. Жените могат да твърдят две коренно противоположни неща едно след друго, в разстояние на 5 минути, като са абсолютно убедени в това, което казват. 25. Жените способни да вземат крайни решения за секунди, когато става въпрос за жизнено важни неща, но се колебаят часове пред два топа близък под свят плат, или когато трябва да купят парче сирене. Жените са прекрасни.